Здравейте, момчета, казвам се Враки, днеска играем Warface с тези бързи, които на 3 пъти. Кой са? Аз съм Велин? На това фикс? Не ги залагаш мините. Нещо пръща всяки не. Не, сте. Ох, мъдър ми жестоко. Аз съм инженер между другото. Заде! Аз съм от мен? Аре, убил го. От тебе, Кире! Да, момчета, време да се поставя. Трябваше да вземи някой медик. Чакай, Рис! Обе! Рис е латка. Мой да му е нещо горе. Дай ръка, Нещо чисто. Слушайте, момчето. Този хеликоптер нашия един геймпак се разби в някаква сграда. Да, като на нами сега. Къде миналата мисля, човек? Ако се чуете каква е, ще видите на другото. Ще видите в следващия клип. Да. Който ще го снимаме, Браво. Ти сама. И аз ме Киро. Вилине, ела тука. Чакай. Само ти патрони, сега качвам горе. Защото е яко, затова го правим. Готова! Без това Киро. Това е Кристиан, това е Киро и аз пък. Кристиан Киро. Добре си за някакво име, човек. И аз така. Бържаме напред. Чакай малко, а Киро как ще го дигнем горе? Можем? Ето маняка с щита. Щита! Не. Аре бе, къде ме е гранатата, бе, да бе мамалата му де? Не бе! Ако ма дигни! Кире, ти си нашата надежда. Бързо. Качвайте се. Ние в къщите са. Да ги тикем долу. Добре, браво, Киро. Затова не трябваше медик. Нещото игра съм медика. Чакай. Кома мина да знаеш. Аре! Ако някой настъпи, ще остане без крак. Аре! Чакай! Чакай, Крис. Слез долу. Да, добре. Умно. Виж. Аре, Кире! Добре. Виждате ли, че тук има кофа за буклук? По-яко е така. Някой да слезе на... Добре. Кой да има кофа? То същата пак идва. Хора, хелп. Мама! Бащи го в газов, Мама ти търка, не го пара. Това е радио. Ти пък това с шотгана къде дойде? Не знам. Аз нямам хил. Всъщност имам да недостатък. Да го пара. Аз нямам кой знае колко хил. Киро. Добре. Ладно, Някой да иска да се заради това не трябва медик. Ясно ви. Нямаме медик, бе. Давай, аз съм райфъл. Трябва ни райфъл и медик. Аз съм двете задължителни. Мислих, че веднъж е медик, бе. Да, ама не трябва и райфъл мен. Ама не трябва, инженера е нещо като райфъл мен. Да, ама не трябва патрони. Само, че разликата е, че един я залага мене, той другия дава патрони. Да, същото... И също мога да се дам армор. То тук за мене, бе. Ай, мини, бе. Ай, ляга да спи. Следващата мисия не знам... Сега след това не знам как ще го миним. Кое, бе? На лодката. Лодката е лопа отстрани. Пади, бе. Пак е това, бе. Чита, Джи. Не, какво правиш? За мен, бе. Бе, няма патрони. Аз съм. Също сега аз имам дема ми останаха малко. Да. Няма заради. Но, Киро, бе. Evacuation. Бързо. Да минем да махнем. Не. Патрона. Снайпери! Къде? Горе! Ама ти стара.
Какво е този базуката, човек? Ако тук изстреля направо смече. Войсташ! Да ви казвам. Този пък тя кляка става, кляка става. Футболните му топки помага, он не прави дюймбег, бе. Фак. Знаеш какво? Снайпери. Киро, заема се с снайпери. Киро, патлаци на... Кире, стой на едно място за патлаци. Киро, бързо бе. Стреляйте снайпери, вече. Чакай, патлаците трябва да влизам. Не е толкова си... Дай патлаци. Дай, бързо. Бързо хеликоптер. Аз с пистолета не ви дрима. Айде, че да влезете. Сега е време за следващата мисия. Дай ми патрон. Да, то ще се зареди сега. Следващата локация ни е... Пушка. Пушка ли армор? Не, аз съм пълен. Никой не иска, защото сме се заредили. Тук е. Всичко е заредено е. Имам заглушител сега. Видите какво не е Като си в движение с снайпер не е много добре. Доста гадно даже. много даже. Аз затова като играем не софтата човек, аз съм със. Ама не, това да игра... бе да. Аха. Аз се скрия тук текста каша. Киро, ти цепиш снайперистите. Те къде са? Не има снайперисти по пъти. Сега, Киро, има един къщи с картежница. Снайпер. И ти трябва... Този човек не трябваше ми ти игра. Той хеликоптер, що заобикаля около нас? Той не знае къде се намерва. Някой трябва да въздава отзад. Знаеш какво? Някой ма цепи. Аз съм отзад. И отпред. Пара се клетва. Патрони. Снайперист. Не мога да го оцеля в движение. Или ганара вече. Бе, снайпери. Крийте са. Или ганара. Мене ме свалиха направо, аз съм аут. Че съм аут. Дай си дам армор. Ере, къде ме ти за армора, бе? Аз съм аут. Аут съм. Не бавайте го. За кой ще ми дава патрони, бе? Те е срам, как може да умираш? Трябваше ми дик. Са хеви гънара... Класно, трябва да слайд факт. Таша го си, някой трябва да го разсеява, човек. Киро го разсеява, тя го цепи, защото Киро да го цепи по-бавно. Киро го цепи по-бавно, отколкото. Абе, Киро, що не го разсеиваш, бе? Къде ми ходиш с газа, бе? Киро, тебе... Мидия да го следваш, бе! Чакай, Криса. Къде е този, бе, батя саса на човек? Криса? Не, знаеш кой, аз сега ще заложа миня. Така, добре, идея, сам се. Слагай, тука служи. Откъде му? Това е да се трониш сам. Не, Кире, ти си да идиш с това. Не, ще се съживи с монетите. Аз съм Не, минава. Запис, че чекпоинт се съжива аз. О, не. Давай се. Колко пред нищо не му става. Трябва го цепи. Сега ти го гърми. Сега Киро да го гърми. Киро гърми го сатия. Той се обърна. Единия трябва да се редувате. Ами трябва, ама аз това викам. Вие мене снайпериста как ме свали първи. Много е древно. Гадна когато трябва да деш. Много е дойде тук. Залагай ми. Нямам патрони, хубаво. Какво става?
зоната настъпи миналата. Бай, аре бе, те тук. Ай, настъпи миналата бе. Атай. Нищо. Съжалявам, ама трябваше да ви... Ой, човек. Киро, ще си хубаво след мен бе, човек, трябва да го разсейваме. Абе, аз съм тук! Значи, Киро стои там. Един не поема другата страна. Значи сега, Християн е при тебе. Бягай. Киро, сега аз го разсейвам. Бягай. Човек, седи зад него. Така. Няма по друг начин как да го убим. Трябва в груп. Давай. Той сега чуди кой да цепи. Не. Не само за... О, не. Крис, размяна? Добре. Това амото ми свършва. Тъй, че трябва да измислим някакъв план. О, не, пред мен. Не, той се обръща. Бе, тос как се обръща винаги, бе? Да те... Сетих се на мен. Еме ножа, бе. Кът мене! Абе, вземи пушката, бе! Вземи пушка! Киро, ама така! Християне, вземи пушката, моля те! Откарай! Били тактикс! Били тактикс! Давайте! Ако може да убиете някой с пушка! Добре, човек, трябва да се пазва някой. Следващите конове трябва да се пазва, човек. Трябва ли? Бързо, че презаряй! О, не, Дадох ме. Добре, презаредих се армора. добре, аз съм от аз. Или пак не. Окей. Човек! Добре, аз ще имам. Сега Киро с мене, мети си от една страна само тая. Тос, Дедо, аз се отзади идвам. Аре, бе, чек, не подам се Аре, бе, къде ме е проклетия нож, бе? Ръгай! Давай, това са тактики. Моите тактики. повърни го! Човек! Не, аз да мислим с друго. С пушките. Да се прицелвайте. Какви пушки, бе, бро? Пушките, става само с нож. Киро, ще го разсейваш ли? Чакай, оня стои така, чакай, Киро, трябва... Киро, покажи са! Не се показвай, Християне, не се показвай Крис. Добре. Да отиде човек! покъм Киро, трябва... Киро, покажи са, бе, човек! Ама аз съм се показал, бе! Путай! Как се показва, виж го, продължава мен да бахтие. Да, не, ти отивай при Киро. Да. Ето като се показвам, сега си сам късмет. Ей, малко пишкоят. Край, съм тук. Като няма да му тази мисия. Умираш. Следващия път. Давай, Добре, момчета, това ще е края на този клип. Не смеяхме да минем тази мисия на следващия път, че я смеем. И чао!